тропа там. Чувате ли нещо? И аз го чувам. Мамка му скапа, но няма никой. Мамка му, верно няма никой. Я да гледаме. Леле. Да се затвори сама. Ужас. Да, наистина няма никой. Чакай да затворим тази врата. Мамка му. Има нещо на вратата написано. Ужас. Какво е това? Празен стол. Ужас. О, боже, мамка му. Виждате ли това? Виждате ли го? Ужас. О, мамка му, отива до мен, човече. Виж.